Здравейте и добре дошли в канала на Марина Йов, в който ще споделям практически съвети за дигиталния маркетинг. С това, ако тази тема ви е интересна, ще се радвам да се абонирате за мен, да харесвате съдържанието, така ще ми дадете сигнал, че това, което планирам като теми, е полезно за вас. Също може да ме откриете и в LinkedIn, където отново споделям доста полезни теми за дигиталния маркетинг. И така, днешната тема е по-скоро насочена към дисплейните реклами в Google Ads и партньорската мрежа, каквато е YouTube, например. Каква е връзката между дисплейните реклами и рекламите в търсачките и как едните влияят на другите? В случая как дисплейните реклами влияят на ефективността на рекламите в търсачките? Много често съм чувала клиенти да казват, че не използват изобщо никакви дисплейни реклами, защото нямат такава добра резултатност, колкото, например, рекламите в мрежата за търсене. И до някъде моментът, в който те са прави, е, че действително те не работят изобщо по един и същи начин. И вероятността всъщност те да не боравят добре или правилно с дисплейните реклами и за това да нямат резултати е много висока. Но само защото при тях дадени потребители не конвертират, не означава, че дисплейните реклами не носят стойност или че не работят, няма такова нещо. Важно е всъщност да знаете как правилно да ги използвате, така че да постигате най-добри резултати. И всъщност е много важно да знаете с какви аудитории ще работите. Например, в дисплейната мрежа може да ползвате и да работите на различни нива. Може да таргетирате изцяло нови потребители, които не са чували за вас. Да речем, искате да привлечете нови клиенти за вашия бизнес. Можете също чрез дисплейна тип формат рекламен да върнете пък стари посетители на сайта и да се опитате да ги преобърнете във ваши клиенти. Идеята е, че това са изцяло две различни категории потребители и съответно е важно да се отнасяме към тях по правилния начин и по най-релевантния начин. Защото не можем да кажем едно и също нещо на хора, които тепърва разбират за нас и на хора, които вече имат някакъв досег с нашите продукти или услуги. Всъщност не, че не можем. Ние можем, но доколко ще бъде ефективно. Идеята е, че когато искаме да върнем потребители на сайта, подходът ни трябва да бъде малко по-различен. Т.е. да му предложим нещо допълнително като стимул, защото той вече е запознат с нас. Той иска да види и да чуе нещо по-атрактивно, някакъв стимул, който да го накара да се възползва сега от нашите продукти. И така, всъщност колкото до работата с различните аудитории, вие може да създавате и през Analytics такива. Тук съм отворила някакъв произволен акаунт. В случая съм създала примерна аудитория в този демо акаунт. Всички посетители. Тук има много малко трафик, затова ви показва такива резултати и съответно хора, които са купували. Но вие можете да направите и с доста различни видове аудитории, като създаване на по-специализирани такива, да изберете продължителността, с която ще работите. Може да зададете стойност. Можете също така да добавяте или изключвате такива групи по подобие на Facebook платформата. Също може да използвате и демографски данни, да сегментирате потребителите си по вид на придобиване и въобще да използвате различни методи. В случая това са шаблони за аудитории, готови, които може да приложите. Може да таргетирате на скоро активни потребители, регистрирани или пък неактивни. И да се опитате да им предложите нещо повече, нещо по-интересно и така да се пробвате да ги върнете отново. Виждате колко различни варианти има. Може да разгледате.
своите движещи аудитории. Въобще тук е много интересно, когато става дума за подбора на конкретните аудитории. И всъщност преди да създадете такава, вие е хубаво да помислите с каква цел ще бъде тя, как точно мислите да я използвате и какво смятате да предложите. И когато решавате какво точно да създадете, помислете къде всъщност прекарва най-много време тази аудитория, какъв тип съдържание най-често я интересува, какво ниво на таргетиране като цяло да използвате и самия контрол. И едва след това може да преминете към самото създаване, за да имате все пак някаква ясна цел в главата си. Колкото до вида дисплейни реклами, съветвам ви в полето, в което ще използвате за текст, който е тук в тази секция, да се опитате да се фокусирате върху ползите на вашите продукти и услуги, не само да описвате техническите им характеристики, но да се опитате да кажете как нещото ще подобри живота на хората. Примерно, ако е шампуан против пърхот, какво точно означава това за крайния потребител? Какво ще получи? Дали ще решите някакъв проблем за него? Каква полза ще му донесете? И съответно бъдете конкретни. Например, ако имате някаква промоция, която тече сега, кажете директно, защото това е един доста силен стимул, който предлагате, и особено когато важи за конкретен период от време, вие на практика, когато не го споменете, изпускате тази възможност за допълнителна мотивация. А всъщност, в крайна сметка, това може понякога да се окаже, че е липсващото пъзълче, парченце от пъзъла, и това да е било спирачката за потребителя от гледна точка на това да ви стане клиент. Също така, моят съвет е да използвате винаги бутоните, които са за Call to Action. Съответно да подберете най-подходящия за вашия бизнес. Най-често за онлайн магазините това са Посети сайт или Shop Now, като по-силен съответно CTA или Call to Action е Shop Now. Докато този може да го използвате така в по-началните фази на фунията и просто да пренасочите хората да разгледат вашия сайт, да се запознаят с вашите продукти и така нататък. Колкото повече персонализирате самия текст и самите CTA и въобще цялата реклама е направена по този начин, толкова е по-голям шанса да превърнете този човек в ваш клиент. И разбира се, създаването на едно усещане за спешност чрез изтичащи промоции или някакви други оферти допълнително стимулират потребителите да действат веднага, т.е. вие насърчавате тяхното действие по този начин. Една друга доста добра идея е, например, да се учите от вашите конкуренти. Взимайте добри практики от тях, защото по някой път може да се стигне до момента, в който нямате нова, конкретна, свежа идея, а пък ви се иска да предложите нещо по-различно, нещо по-интересно. Може да се опитате даже има различни видове инструменти, но те са и платени, така че чрез такива инструменти на теория вие може дори да видите колко се харчи като бюджет от страна на конкурентите, какви типове кампании се провеждат, дори да видите някои реални кампании. Но това са вече платени инструменти и не всеки е готов да инвестира в тях. Зависи, разбира се, и вашата дейност на какъв етап се намира. Също така, когато става дума за съвсем визуалната част на вашите продукти, моят съвет е да използвате максимално качествени изображения, защото замъглените или пък дори като цяло стоковите изображения, те не се представят чак толкова добре, защото прави рекламата по-малко така персонализирана и като цяло, когато използвате ваши фирмени ресурси,
това е най-добрият подход. И съответно, възползвайте се от това, така да организирате нещата, че визуалните банери в случая да подхождат и на лендинг страницата. Т.е. на вашия сайт да няма твърде големи разлики, които да създават така едно усещане за раздвоение до някаква степен. Нещо друго интересно е да работите с различните формати за реклами. Например, някои потребители се оказва, че реагират по-добре с видеореклама, някои пък работят по-добре с статични изображения. Така че хубаво е да правите ABA тестове на различните видове реклами. Вече от гледна точка на самата ефективност, ако трябва да изключим и да се върнем на някое поле. Сега тук, да, ето има някаква създадена, ще ни свърши работа, просто да изкараме самите метрики. Хубаво е да включите метрики като импресии. Сега ще видим тук. Да, вече зависимост от това какъв тип реклама имате. Примерно, ако имате видеореклама, за вас може да е полезно да включите и такъв тип метрики, които отразяват и се доближават до това. Съответно, click-through rate е хубаво да присъства. Конверсии, CPA, Return on Ad Spend. Също може да си включите и различни видове конверсии, като view-through, като cross-device. Те са разновидности на основните конверсии, както и да си включите, например, метрики като impression share, т.е. дял на импресиите в дисплейната мрежа, което пак е подходящо и свързващо и все пак има смисъл, когато правите такъв тип кампании. От Google Analytics също може да изкарвате различни метрики. Може да анализирате метрики като цяло и по устройство, по разположение, аудитории, на друго ниво. И въобще, когато имате ABA тестове, вие може да откриете най-добрите варианти на вашите реклами и след това, гледайки метриките, да използвате тази информация един вид като доказателство за това. Така, ако отидем на аудитории, в други видеа, вероятно вече, ако сте гледали предишни мои видеа, знаете, че съм говорила за разликата между аудитории в различните режими или observation или targeting режим. В случая, когато създавате аудитории в Google Analytics, когато ползвате кампании в мрежата за търсене, по-скоро ви препоръчвам да ги добавите тези аудитории в такъв режим на observation. Защото това са аудитории реално само за наблюдение. Ще се върна в всички видове. Примерно ето тази група. Ето да речем, че ще добавим някаква аудитория, примерно аудиторията за лаптопи, хора, които имат интереси към лаптопи и ноутбуци. Ако кликнем на информативното поленце и ще ни покаже, че това са базирани на рекламодатели като нас. Тук примерно имаме различни тип хора, които се интересуват от това да купят различни хардуерни компоненти. Тук това си е по-главната категория. Въобще цели да таргетира хора, които като цяло имат интерес към закупуването на лаптопи и ноутбуци и така нататък. Като идеята е, когато ги поставим в режим на наблюдение, ние не ги таргетираме директно, а искаме само да наблюдаваме как потребителите от конкретните дисплейни аудитории се връщат и взаимодействат с рекламите в самите търсачки. И когато имаме достатъчно данни, например поне 1000 кукита, ние можем да видим как тези аудитории се представят спрямо примерно средните показатели на акаунта или спрямо някакви други аудитории. Една друга интересна идея, която преди само лекичко споменах, е да следите и може да си изкарате
информация за така наречените view-through конверсии. Излизаме от тук за момент. Ще отидем на главното меню. Отиваме на колони и на ниво конверсии ще изкараме view-through конверсиите, ако искаме да ги наблюдаваме. И view-through конверсия, тя не е специално и само така по-специфична за search, но тя е важна и за дисплейните кампании. Тук просто в момента не сме в дисплейна кампания, но просто ви показвам самата метрика. И view-through конверсиите се случват, когато някой види рекламата, но не кликне върху нея, но в последствие конвертира чрез друг канал. И това е доста полезно за дисплейните кампании, които като цяло имат по-нисък CTR и хората виждат рекламата, но, например, не са готови да кликнат веднага. И когато използваме този тип метрики, включително и тази, ние можем да оценим това въздействие на дисплейната реклама върху начина на мислене, върху общото поведение на потребителите, да го анализираме и след това да наблюдаваме дали реално те се връщат и конвертират чрез друг тип кампания, например, както в случая тази, която съм отворила, е кампания в мрежата за търсене. И де-факто конвертира чрез търсачка. И на въпроса, могат ли дисплейните реклами в Google да конвертират? Да, естествено, че могат. Но дори и когато не конвертират директно, важно е да се оцени, да се проследи пълния ефект от тях, преди, например, да преминете към някаква друга стратегия и да ги изключите. Но те си остават един много добър начин за изграждане на така осведомено за вашия бранд, за вашата фирма и да се увеличи самия трафик към сайта ви. Една друга много интересна идея, преди да привърша, ако ползвате и отворите Google Trends, тук има различни категории, в които може да проследите, в зависимост от коя сфера на дейност ви интересува, дали за България, дали за света, тенденции, които могат да ви дадат така интересна гледна точка и да се открият някакви трендове, които може да хванете. Естествено, отново това е строго така зависимо от сферата ви на дейност, но така и от гледна точка на шегата може да проверим за последните 24 часа в България какво се търси и виждате като цяло какво като цяло интересува повечето хора. Иначе, ако сменим примерно в друга държава, и идеята е, че може да се използва понякога тази информация за различни видове бизнеси и в зависимост от целите на една дисплейна кампания можем да проверим някакви тенденции, как се променят в търсенето във времето и да следим, например, за някакви брандови думи, да видим дали търсенията се увеличават за конкретен период или ако кампанията е за някакъв много тренди продукт, трендинг, да видим дали присъстват някакви по-интересни, специфични продуктови ключови думи, които се търсят от хората и като цяло интересува тяхното внимание. Имаме и опция набиращи популярност сега, така че това е също една доста интересна гледна точка. А тук това са точно едни интересни примери за банерни реклами, дисплейни реклами. В случая това е докато си скролвам примерно искам да проверя какво е времето и действително аз съм гледала и съм кликнала на тези продукти, на абсолютно всеки от тях и най-вероятно това е една кампания за ремаркетинг от Notino, защото ми показват абсолютно всички продукти, които съм разгледала и обаче нито един от тях не съм купила и това е един добър начин, чрез отстъпките да се опитат да ме върнат и кой знае, може и да успеят. Така, и още един пример за дисплейна реклама, само че тук това е на SEMrush и тя е вградена, това е в YouTube, в партньорската мрежа на Google. Ако продължим надолу да скролваме, ще видим още една интересна реклама. Тук отново съм кликала, отново съм разглеждала какво предлага този сайт и вероятно съм попаднала в техен ремаркетинг списък и виждате, че в случая има
черен месец, Black Friday кампания, в която предлагат до 50% за специализирани планински и ски облекла. И отново се опитват да ме таргетират, за да ме превърнат в техен клиент. Така че ето това са и едни реални, напълно реални примери как дисплейните мрежи могат да работят. И ето в случая аз ако реша, че наистина ми трябва такова нещо, една такава мотивация би ме накарала да се замисля дали да не се възползвам сега, особено ако има един период, в който само тя ще важи и след това всичко ще се върне на реалната си цена. Така че в случая това са едни съвсем актуални и живи примери от дигиталния маркетинг за различни фирми и обяснявайки какво точно се е случило преди това, като примери и за моето лично потребителско поведение, може да стигнете до заключението, че дисплейните реклами могат да работят, когато се ползват по правилен начин с конкретна стратегия. Благодаря ви, че гледахте това видео. Ще се радвам да го харесате, да се абонирате за канала, ако искате да получавате още такива практически съвети и информация. И ще се видим в някое следващо. Чао, чао!